Давайте започнем епизод на с Уест Хем. Купих си Диего просто. Не знам. Мога да си купя Давид Силва, ама стар и бавен. Тече. Да, съм контузия. Его Диего Коста. Прекалено бърз наистина. Което е много хубаво в едната страна, но в втората не. Но по-хубавото е бързото е много силно. Аз търсих бързи футболисти. Какъв фаула има? Може да има гол. Уест Хем са факани и могат да не бият, защото някои слабите не бият, а бият силните. Той не знам. Уест Хем не са слаби 4 звезди от Бора, ама... Просто... имат и те много силни футболисти. Идет... Бе, не знам дали са по-силни от Никас. Май. Диего Коста там ли? Али е Коста? Едич. Гол от Едич. Ой, сега Диего Коста пуска спринта. Коста сега. Коста с невероятен финт. Не беше финт. Да трефа. Добра атака, добра. Диего Коста доста добре играе. Вижте го спринтът му. Ако сега го вкара, беше ще. Коста вкара. 2-1. Супер. Айде, ще ме водите от първата си атака ли? Пак чай, ще ме го. Силно. Чакайте, я вижте с какъв слаб състав играе екипия. Изморени са, ама... сега са много слаби, защото аз готвя Диего Коста и Едич. И не са играли 2 мача, вместо и силните футболисти доста резерви. И аз нямам много резерви. Андерсон, айде. Добре, сега. Не, Диего Коста не подай на никой. Айде сега ти. Диего Коста ти си. Подай на Едич. Супер. Окей, засада нещо. Ако сега пак има засада, аз дори не взех топката. Че флакам. Диего Коста басилните удари. Аз го ползвам леко. Едич мисля, че има най-хубав шут. Едич има много силен. Което е хубаво за силни, за красиви голови, ама са доста редки. Засада. Нямаше засада.
Въркай! Карай го, бе! Гол! Айде! Уе! Лагна ми играта. Ход голям. Той е паса, е. Ще ви накрая кой е герой на матча, май Диего Коста. Да, той има шутира най-много. И вкара един гол дълж. Айде видим вече играта. Писна ми! Да, измъкнаха се. И един ще го вкарали. Чисто врата е хора. Драмата. Настигай. Аде, брат. Бутилка мет. Продължаваме класирането. Герой на матча Диего Коста. Я следващия матч. Вижте колко напред сме. Не, пак ще ги бием. После Барс. Това е доста. Играят турнир Пари Сен-Жермен, Рома, Манчестър Сити. Как се казваше? Испания. Севлия. Как да. Милан, Барселона, Премиер Лига и Тотнъм. Аз бях да геймплей и скоро.